Давай, давай, давай! Бункера, бункера! Давай, давай, давай! Пази тук. Пазете гранат. Давай, влизай, влизай. Бързо. Дай. Шаро, трима фланкват вляво. До трета група. Трима са на тревопоста. За тревопоста трима. Глупост. Повярвахте. Глупост. Така, мой, дигната ли е станцията? Кажи им да дигат станцията. Разбрано. Задържай тук. Чакай. Дигнете станцията! Синия бутон! 1 минута! Тук до третия отряд. Да, на трети. На трансформатора сигурно сме на хора. Врагове край. На вторите ли? На вторите гуми десния прозорец. Какво ставаш? Кой ти ме гуми? Те има вече са 4 там. Наши? Наши. Първи убит. Втори убит. Убит? Ани? Ето аз както умря. И аз стрелях в него. Готов ли си? Пазя видял. Венко. Фак. Не бе, втория. В дупката вкарам. Оу, снайпер от някъде. Да, той да рече стол, аз си. Руската, що си тръгнал? Едно... Що се убит? Отзади се придвижат към... Гола? Стой. Тоест не мога да не съм го оцелил. Убите? Има един в дупката, да, ме оцелям преди това още. Просто е си дял. Венко. Да, виждаме го. Камъните. Ели ти кажа да гледаш, бе. Или да гледаш. Успя ли да стигна? Да, виждаш ли къде бе? Надясно. Зареждам. Там ли? Да, и удрям камън, и пък него не. Виждам. Престяна се зона, Не, той грабя. трета група, подсигурете голямото хале. Гумите! Ще ни фланкнат него. Добре, много хъбиш, ще не мога напреднат. Венко, чакай бе. Добре, пази си сектора. Аз ще... Дай до стената! На стената! Видя. Дай да влизаме. Леко. Дай, задръж на входа. Вътре. Вътре! Дай на вратата. Дай. Дръж си тук, дръж го. Бежи напред. Ударен! Усеща.
За стената си. Добре, Али. Ще ми хвърди. Тук обрете, вкарайте хора в бункера. Обича сме тука! Дах ти шеста. Пете изкара мой. Може да има, обаче е точно на дясната. Да, именно, но там не мога да спрем никой филка. Връщам ти хора на 7, за да ти помагат евентуално. Get some! Oh! Кобрете на Филип, дай си позицията, край. Мой, връщай се, взеха ли флага, взеха ли флага? Връщай, връщай! Нашия бател стече на наш, току-що си взимаме флага обратно. Край. Ма те избягаха, ма. Не, избихме повечето от тях. Флага никъде. Ето, аз ги убих, когато си тегляха двама.